Съхранената памет за Втората световна война дава ценна възможност не да зачеркнем, а да теглим чертата на миналото, споделя академик Георги Марков, автор на другата история на най-голямата война. Изследването на взаимоотношенията между Съветския съюз и САЩ в антихитлеристката коалиция, а така също и военно-политическите отношения между царство България и Третия райх, са свързани предимно от разбирането за истината, както удобна, така и неудобна, а правдата като малка и голяма. Историографията по време на студената война също има черно-бяла схема. Нацизъм равно на болшевизъм и Сталин и Хитлер са разнояични тоталитарни близнаци. Каква е истината и ще можем ли да я назовем днес? Друга история на най-голямата война е книгата на академик Георги Марков, която разказва онази истина, която всъщност много хора наричат неудобна. За да разберем повече за тази истина, съм поканил автора на книгата. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварил. Как тъй ви дойде да я кръстите книгата си друга, а не другата, например, история? Тази книга съм я замислил много отдавна, но преди 1989 година не беше възможно да се каже на друга истина или на друга гледна точка, от гледна точка на победените. След 1989 година аз се надявах, че вече ще може всичко да се каже и да се напише, но се оказа, че има пак неудобна истина. Тъй като сега, днес политиците казват на историците си Втора световна война, добре, но какви са тези бомбардировки на София? Това е една неудобна истина, тъй като ние сме в НАТО. А преди бяхме в Варшавския договор. Ние непрекъснато сме в някъде, имаме съответния голям брат и оттам историците, поне по-голямата част от тях, следват победителите, които не само не се съден. Аз цитирам генерал Суворов, като превзема Тутракан 1773 година, 10 май, той праща един стих до фелдмаршал Румянцев, който е главнокомандващ Дунавската армия. Слава Богу, слава вам, Тутракан е взят и я там. Обаче той превзема града 3 дни по-рано от оперативния план. И Румянцев е досан до Екатерина II Велика, този млад генерал да бъде даден на военен съд, да бъде разжалван и да бъде наказан. И тя драсва, победители не судят. Да. Победителите не се съдят и го награждава с най-високи орден на Свети Георги. Аз искам да докажа, че има военни престъпления и то страшни военни престъпления, и то срещу човечеството от страната на победителите, които те не признават, тъй като те осъдиха едни военнопрестъпници в Нюрнберг и в Токио на международните военни трибунали и заявиха точка. Ето ги военните престъпници и вече няма да говорим, че има и други, които са спечелили войната. Това е неудобната истина. И аз сравнявам съветската историография с англосаксонската или англоамериканската. Много си приличат. Да. За тях има само една гледна точка, че победителите са винаги прави и техните противници са извършвали. Ето, това, което виждате, една скулптура гледа тъжно над разрушение Дрезден. Само ще сравня жертвите Ковантри, когато Луфтвафе на Гьобелс, на маршал Гьоринг, Да. командващ Луфтвафе, унищожава около 800 души британци и 1000 ранени. И Чърчил измисля глагола ковантризирам. Казва, ние ще се отмъстим. Ние ще ковантризираме германските градове. И така ковантризира Дрезден 135 000 души. Тъй като това е февруари 1945 година, когато градът е набъскан с бежанци, подгонени от Червената армия, от Източна Прусия, от Померания, от Силезия, 135 000 души с фосфорни бомби изгарят и се изпаряват. Не бяха ли с същите бомби пускани и над София? Да, Фосфорни? и тук са хвърлени тези. Напалма малко по-късно бомбардират Кьонигсберг, родния град на Кант, Да. Имануел Кант, и разрушават катедралата, където е неговия гроб. Днес тя е възстановена. Германците я възстановиха след 90-та година и възстановиха. И там един съветски войник, тъй като Кант е известен с неговия проект за вечния мир, той е идеалист.
един съветски войник, победител с щика си, издълбава: ти не разбрали, че светът е материален. Един победител. И Кьонигсберг за пръв път е опожарен с напалмови бомби. Германци са нямали тогава нито напалм, нито фосфор. Също летящите крепости на Съединените щати бомбардират началото на март Токио, а Токио е бил предимно дървен град. Там също с фосфорни бомби изгарят 100 000 души. Това е нещо. И тези престъпления, тези масови убийства обаче се премълчават. Те казват съпътстващи жертви на войната. Много удобно. Много удобно. А се изтребва се мирно население. Това са неудобните теми за англо-американската историография, както и съветската историография. Доскоро не преднаваха избиването на 11 000 полски офицери в Катин. Те ги приписваха ги на Хитлер. Дори забележете, Чърчил и Рузвелт много добре знаят, че Сталин много е убил... Много интересен снимков материал, уважаеми зрители, в книгата, затова се позволявам от време на време да показвам. Чърчил и Рузвелт знаят, че тези офицери са убити от Сталин, но те ги приписват на Хитлер. И в Нюрнберг, освен на греховете на Хитлер, освен там Аушвиц и другите му престъпления, те му приписват и убитите офицери в Катин. Съзнанието на Чърчил, вече и на Хари Труман. А с какво си обяснявате спекулациите около истинската причина за началото на Втората световна война? За мен е важно да преодолеем европоцентризма. За мен Втората световна война започва в Азия и там завършва. Тъй като на 18 септември 1931 година, там започва моята книга, Япония напада Китай и завладява Манчжурия. Значи, по това време човечеството е около 2 милиарда души. Китайците естествено са най-многобройни, 400 милиона, а японците са 75 милиона. 1/4 от човечеството е война. Това не е някакъв локален конфликт. Така че войната започва в Азия, след това конфликта се пренася в Абисиния. Там Италия воюва с Абисиния, подкрепена от Великобритания. Войната в Испания, войната в Азия, Халхин-Гол и езерото Хасан, между Япония и между Съветския съюз, това не е обявена война. И в Европа Хитлер не е вярвал, че Великобритания и Франция ще обявят война на Рейх. Това става както и първата. А вярно ли е това? Вярно ли е това, защото казват, че Абвера го е предупреждавал, немското разузнаване е говорило за това? Но той не е вярвал. Той предлага на Чемберлейн една сделка Данциг, който е един град с 400 000 немско население, и коридор Данциг да се върне по споразумение, а през коридора да се построи един автобан. Била е възможна такава мирна сделка. Но интересно, че поляците не са били склонни за Данциг, тъй като те са надявали, че англо-французите ще открият веднага Западния фронт, а не така наречената странна война. И ще разгромят Германия. Поляците, разбира се, те са народ така борбен, но те също са много изявени националисти. Има карти от море до море. Полша, Рес Посполита е 14-15 век, от Балтийско до Черно море. Така че сериозна и те са работа. националисти. И те са искали войната. Да. Защото е било възможно, ако поляците са устъпили за Данциг, войната отново да се размине. Но англосаксонците са искали по-скоро войната. Защото Хитлер набира мощ. Вече той започва да трупа и нови технологии. Ето, първите ракети, първите реактивни самолети, военните технологии. Само ресурсите му са били по-оскъдни и гореват. 500 реактивни самолета съм чел, че са построили. Ако са били построили 1500, войната е щяла да бъде спечелена дори в нейния финал. И той за това, да има друг. освен това, Хитлер знае, че Сталин преговаря с Западна Европа. Водят се преговори в Москва. Хитлер е участник в Първата световна война. И той се заклева никога повече война на два фронта. Той, след като не се разбира с Запада, прави пакта с Сталин. Но до последно е вярвал. Дори когато англо-французите са разгромени и при Дюнкерк има една 350 000 армия,
англичани, французи, поляци, дори една чешка бригада. И когато Рунштет иска да ги изхвърли в морето, Хитлер им позволява те да се изтеглят. Той се надява, той е много вярвал в расовата теория. Казва, англичаните са от наша кръв. Те са от древните германски племена. Англосаксонците. Те са германски племена. Ние ще се споразумеем с тях. Той е вярвал, че и мисията Хес с самолета от май 1941 година е с негово знание. А всички казват, че Хитлер не е знаел за тази мисия. Знаел. Той е знаел, защото Хес, той излита от Бавария и го пропуска. Те имат вече радарна система. Да. Те го пропуска със специално приготвен самолет, но горивото му не е стигнало и той се хвърля с парашут. Той е знаел, но Чърчил, чакайки Хес, Чърчил пък е знал, че е за мисията с Хес. Хес отива да преговаря с английския крал и да му съобщи, че вече има план Барбарос. Да. И че трябва Англия да подкрепи, Чърчил има такива речи срещу болшевизма, Англия да, така наречената западна солидарност, да подкрепи Германия да се унищожи болшевизма в Съветския съюз. Това са примамките на английската дипломация. И Хитлер е вярвал в едно мирно споразумение. Но пък обратно, Чърчил, който се закамва, че унищожи болшевизма, той разбира, че без Червената армия не може да победи Вермахта и след това трябва да плати цената с Източна Европа. Той плаща с нас. Аз затова не приема, бях на една конференция в Мюнхен 1995 година и се изправи един англичанин много надменно. Защо вие позволихте комунизма в България, изобщо в Източна Европа? Казах, но кой го докарал комунизма в Източна Европа и в България? Нали вашия Чърчил не предаде? Защото Чърчил плаща цената на Сталин. Но после той играе в мемуарите си, той е толкова фалшив лицемер, той играе ролята на излъганата Камила. Казва, Чичо Джо ни обеща свободни, честни и всеобщи избори. Кой? Сталин кога е провеждал такива свободни избори? В Прибалтика ли ги проведе? Все едно Чърчил не знае фразата на Сталин. Не е важно кой прави изборите, а кой брои гласовете. Не е знал и той бил измамен от болшевиките. И се разочарал. Това просто не е вярно. Чърчил тогава? Той казва на Хари Труман, сега, вярно, една тоталитарна система с друга, но рано или късно комунизмът ще падне. Вярно, но рано 45 години. И така наречената желязна завеса, този термин на Гьобелс от началото на 45 година в вестник Das Reich. Той казва, болшевиките, варварите от изтока, азиатците, предупреждава Чърчил, ще спуснат една желязна завеса. И той го краде. Да. И знаете, там в Фултън, когато обявява студената война с Хари Труман, март 46 тогава казва зловещата фраза за... Но това не е на Чърчил, това е от Гьобелс. Но това той го е знаел. Да. Той е знаел какво ще се случи. Така че нека да не се прави, че Сталин го е излъгал. Той не му е дал такова обещание. Сталин и свободни, честни парламентарни избори и многопартийна политическа система. И това се случи у нас. Например, Живков много спекулира с това. Като дойде някаква западна делегация и каза, сега, при нас няма съветска власт. Ние имаме многопартийна система. Аз и без ДНС. Да. Вижте го Георги Трайков. Той е държавен глава. Преди Живков да стане председател на Държавния съвет, председател на Народното събрание беше държавен глава, Георги Трайков беше земеделец. Ние сме две партии. Нали? Ето и след това английските посланници, един колега от ваш колега Димитър Димитров издали на документите на британското посолство след 1944 година и там каза, да, все пак в България има двупартийна система. Потресаващо. Да. Потресаващо. Не сме ги наказали толкова много българите. Имат двупартийна система. Не е само една болшевишка партия. Но Чърчил го е знал. Да. Той е бил достатъчно гениален в това отношение. Втората световна война в книгата ви Друга история, разгарянето на пожара. Всъщност това е първата книга. Да, до 1941 година. Да. До 1941 година. Отваря скобата за какво, академик Марков, познание? За едно друго познание, защото има премълчаване истини.
има, за съжаление... Прощавайте, аз за разлика от вас не съм академик и си губя мисълта, затова искам да ви задам следния въпрос. Имала ли е България въобще възможност, каквато и да е да остане неутрална в тези времена? Не е било възможно. Преди години, когато спорихме в НАТО или не в НАТО, казах, не е възможно Швейцария на Балканите. Това е мечтата на Каравелов. Не може да имаме постоянен неутралитет. Просто няма да ни позволят. Швейцария неутралитет е гарантиран от Виенския конгрес 1815 година. И не случайно Хитлер не посегна на Швейцария, на банките на международния шпионаж. Въпреки че 2/3 от населението говори немски. И са имали определени симпатии към Третия рейх. Не е възможно да бъдем неутрални, затова която армия, нашите съседи сърбите малко не се пресмиват. Вие посрещате и германска армия, и червена, и ако бяха дошли американците, казва, и те ще ги посрещате. Който дойде на север от Дунава. Една малка пауза да направим и се връщаме обратно в студиото. В другата история на най-голямата война е постигнато равновесие на оценки, изводи и обобщения, които са обосновани с необорими, но не представени досега като неудобни доказателства, споделя академик Стефан Воденичаров, председател на БАН, за някои от неразказаните исторически факти. САЩ, Великобритания, Русия решават съдбините на човечеството. България е част от този план. Но каква съдба е отредена и защо? Обратно в студиото с прелюбопитния разказ за разгарянето на Втората световна война с академик Марков. Да продължим, академик Марков. Разбрахме, че България не е имала никаква възможност за неутралитет. Не. Нито март 1941 година, нито септември 1944 година, защото ние сме такова геополитическо положение на Балканите. Още Първата световна война фелдмаршал Хинденбург ни нарича геополитическия ключ на Балканите. И всеки иска да го има този ключ. И я го повторете пак това, да го разберат, ако някой въобще гледа тази програма някъде в онзи триъгълник. Този геополитически триъгълник цар Борис III, повтаря фелдмаршал Хинденбург, когато идва полковник Донован, след това е генерал, той ръководи американското разузнаване, управление за стратегически изследвания, още преди ЦРУ. И той заявява, това е началото 1941 година. На къде? Вие сте стратегическия ключ на Балканите. Цар Борис III му казва мъдро, да, но за съжаление този ключ не е в моя джоб. Българският стратегически ключ. Вие искате да имате този ключ и германците искат да го имат. Така че какво зависи от мен, освен да се огледам и понеже не е доволен полковник Донован, английският пълномощен министър Джордж Рендел също, който го придружава, дайте поне няколко залпа срещу германската армия, която е на север от Дунава. Да. И царя с тънък хумор, цитирам го в тази книга, малите, да, ако Дунав беше широк колкото канала, колкото Ла-Манша, аз можех да си го позволя. Но ако Ла-Манша беше колкото Дунав, моя братовчет, английският крал, щеше да се мотае някакъв дренаут из Атлантика сега. Нали? Ето как той много тънко казва на британския пълномощен министър, че не е било възможно да се оказва съпротива на германската армия, нито след това на съветската армия. Тъй като днес някои така по-млади колеги обвиняват българската армия в септември 1944 година, че не е оказала съпротива на Червената армия. И как да стане това? Как да стане, да? И защо трябва да не прегазят, да не окупират с жертви и на мирното население? Но обратно пък преди това, преди 1989 година, пък обвиняваха цар Борис III, както и Рендел и Донован, че не сме оказали съпротива на германската армия, което ние изяснихме. Не е било възможно, както и днес. Виждате, идват някои американски сенатори, спираме Южен поток. Идва Джон Кери, не Джим Кери, Джон Кери, държавният секретар, въпреки Джим Кери е известен актьор, аз така много харесвам неговите филми. Идва Джон Кери и той
казва, ние сме до вас. Ако ви нападнат НАТО, НАТО има там член 5 от устава. Вие как го тълкувате това, академик? Това е нещо много тревожно. Той предварително обявява, че ще ни защитят, когато аз не виждам военна заплаха. Или е имало някакви тайни разговори, както обикновено се случва. Едно се говори на пресконференция, съвсем друго се прави на закрито. Но да ти каже, шефа на дипломацията на най-могъщата държава в света, точно това... Това никак не е успокояващо. Означава, това е тревожно. Че някой нещо е понамирисал и на нас ни подсказват нещо. Аз лично се опасявам, че твърде е вероятно да бъдат настанени американски войски в За съжаление, не е сега цар Борис III да каже, че този стратегически ключ трябва да бъде в наши ръце. Че ние имаме един сателитен синдром. Разбира се, това е по-лесната политика, да казваме да, но тази политика после скъпо се плаща. По-добре понякога да се казва не както маджарите. Ето, виждате, Виктор Орбан е един десен политик, но той казва, аз с Русия имам добри бизнес отношения. Единствено те се запазиха атомната централа и сега обновяват с някакви руски реактори четвърто поколение. Ето, не че сме малки, непрекъснато малки сме, ще казваме да не. Те унгарците не са по-големи. Дали са империи. Значи, ето, унгарците, аз им се възхищавам, тъй като те също бяха във Варшавския договор. 56-та година се изправиха срещу съветските танкове. Сега са в НАТО, но сега пак казват, ние имаме интереси. Независимо Варшавския договор или НАТО, а ние, за съжаление, се съобразяваме дали сме в Варшавския договор или в НАТО с интересите на големите сили. Ако погледнете плеядата български политици по това време, какво си мислите сега над портретите им? Виждам, че сме имали видни български държавници, не само подготвени, но и морални. Винаги съм давал за пример един Александър Малинов, не Стефан Табулов, защото всички се го приличават. Края на 90-те години Иван Костов, един професор по медицина, го нарече втория Стамболов и него му хареса. Здравата, силната ръка. Вежди нарече Бойко втория Стамболов, виждам, че на Бойко му хареса. Никой не казва втория Александър Малинов, втория Андрей Ляпчев, големите демократи. Стамболов, разбира се, той е виден български държавник, но да не забравяме, че той се разправя със своите политически противници. Той има предварително нагласени показни политически процеси. Има хора обесени, невидни. Има политическа полиция. Така че Стамболов е един голям български държавник, но той не е търпял чуждото мнение. Той управлява по вътрешно убеждение. Може би не случайно така. Но има едно преклонение през Стамболов. Вярно е, че дълго време той преди 1989 година беше така отричан поради това, че бил русофоб, но сега пък не бива да го изкарваме светец. Един Малинов, един Ляпчев, Мушанов. А те са и научни хора. Да, хора на науката, хора на... Никола Мушанов, той е един от спасителите на евреите. Той води опозицията в 25-то обикновено Народно събрание през Втората световна война. Той се изправя, той говори против тристранния пакт. Ето, той е Никола Мушанов и какво се получи? Събориха му къщата на Московска и там Васил Божков издигна една сграда, съвременна сграда. А трябваше да поставят една плоча на Никола Мушанов на къщата. Ето, това са видните български политици, държавници. Защото не всеки политик става държавник. Разгарянето на пожара. Никаква възможност този пожар да бъде потушен в самото начало. Не, защото пожарът е бил желан и от двете страни. Това е не само Хирохито, японския император, не само Хитлер и Мусолини. Тази най-голяма война се желая и в Съветския съюз, Сталин, но с известно отлагане, но не да прави световната пролетарска революция, той вече не вярва. Той дори Сталин закрива и Коминтерн. В 1943 година, защото Коминтерн вече не му е нужен.
и англосаксонците, които искат да унищожат Германия и Япония изобщо като държави. Да. Че Рузвелт затова измисля безусловната капитулация. Всяка война завършва с примирие и договор за мир. Няма да има. Нито примирие. Ние ще ги унищожим. Има един план на Моргентал, той е финансов министър на Рузвелт, който Квебек, това е септември 1944 година, поднася на Рузвелт и Чърчил, той одобряват един план за превръщане на Германия в земеделска пасторална държава. Значи, унищожава се не само военната индустрия, цялата индустрия се унищожава. Германия става земеделска държава. 80 милионното население тогава, и днес е толкова. Германия, разбира се, тогава включва и Австрия, и Силезия, и Померания. Половината от населението, което излишно ще бъде разселено по британските колонии, най-вече в Африка. Има план. Академик Марков, разговора ни ще продължи следващата седмица. Сърдечно благодаря за участието. И аз ви благодаря. Поставихме началото. И аз ви благодаря.